Добър ден, скъпи приятели! И ето пак сме заедно. Аз съм лекар-епидемиолог Светлана Толсура, партньор на компания Веда с моята прекрасна модел Анастасия. Днес Анастасия се съгласи да ни помогне в записването на това видео. Днес ще поговорим. И ще ви демонстрирам как да използвате нашия клетъчен активатор, ако работите със своя пациент. Вече говорихме, че ако човек има проблеми с артериалното налягане е противопоказание за използване на активатора, но само ако артериалното налягане е неконтролируемо. Ако е контролирано, можете да използвате активатора без проблеми. Как ще го използвате? Ще го прилагате с движение отгоре надолу по меридианите. Не сте забравили принципът на работа на активатора с човека по меридианите и след това по проблемното място. Ако това е проблем, свързан с лимфатичен застой, с разширени вени, с тромбози на краката, дори ако има хипертонични проблеми, започваме да работим с вас отдолу. Нагоре. Няма да включа активатора днес, защото когато той работи, няма да се чува моя глас. И тъй като видеото трябва да бъде кратко, ще правя съкратени движения, но ще ви казвам колко и как приблизително минути или какъв брой трябва да броите на ум, за да работите с даденото място. И така, сега ще започнем да работим с вас по метода отгоре надолу. Първото нещо, което правим, е да отворим седмата чакра. Например, отварянето на седмата чакра е 8 движения по часовниковата стрелка. Движенията трябва да бъдат забавени, или работите с непрекъснати движения, или работите с движения във форма на мида, както ви харесва повече. След това трябва да обработите предния и средния меридиан. Започваме работа от средата на главата, очите на модела са затворени и надолу по предния и средния меридиан. Отново, такива преминавания трябва да бъдат 8. Когато слизаме надолу, броим. Когато се качваме нагоре, не броим отново или преминавания. С непрекъсната линия или преминавания във форма на мида. След като работихме с предния и средния меридиан, преминаваме към работа с задния и средния меридиан. И така преминаваме към работа с задния и средния меридиан. Започваме да работим от средата към върха и също по задния и средния меридиан вървим нагоре, броим, надолу броим движенията, нагоре не броим и така 8 пъти. Или с непрекъснати движения, или с движения във форма на мида. И сега ще помолим нашия модел да легне. Моля, Настенка, легни. И така можете, ако искате, да продължите да работите седнали, но разбира се е по-лесно и по-ефективно да работите, когато моделът е в легнало положение. Ако има лещи, трябва да предупредите вашия клиент, че лещите трябва да бъдат свалени. Ако има изкуствени мигли, бъдете внимателни, тогава не се задържайте дълго върху очите. Тоест, какво започвате да обработвате? Започвате да обработвате областта на ухото. Областта на ухото. Ухото е рефлекторна зона и тук са съсредоточени много точки, които са свързани с нашите вътрешни органи. Работим по часовниковата стрелка, отново или с движения във форма на мида, или с непрекъснати движения, 8 и 8. После вече на вторите, третите, четвъртите, петите сеанси ще преминете на работа по половин минута и може да доведете дори до минута работа с очите, задължително премахнете лещите. И ако има изкуствени мигли, също трябва да бъдете внимателни, защото под температурата могат да се разтопят както миглите, така и лепилото. Затова не е препоръчително. Ако има залепени мигли, може би е по-добре да не се минава през очите, но ако не, ако можете да работите, тогава работите отново, отдалечавайки, приближавайки, отдалечавайки, приближавайки. По половин минута броите до 30 за всяко око.
приближавате, отдалечавате, приближавате, отдалечавате. Също можете да работите с лентичка. След това преминавате по челюстните лимфни възли. И къде насочвате лимфата? Към подключичните лимфни възли и подмишничните. Ето с такива движения, и отново повтарям, или с форма на мида, или с такива прави движения, така ще раздвижите лимфата от двете страни. След това, къде преминавате? Преминавате към подмишничния лимфен възел по часовниковата стрелка, отдалечавайки, приближавайки, отдалечавайки, приближавайки. Отново или с мидена форма, или с кръгови непрекъснати движения. Работете върху двете подмишнични области. След това централната цистерна, например 5 години. Тук работим с вас дори от първата сесия минута и след това ще добавяте всички останали сесии, които ще правите по 10 минути, 3 минути. Отново или с движения като мида, така работите, или с кръгови движения, премахвайки приближаването, т.е. както ви харесва повече. Когато сте обработили цистерната, преминавате към работа с ръката, т.е. ръката работи както с вътрешната страна, така и тук преминават много меридиани. Говорихме с вас, че имаме 3 меридиана, които започват на лицето, 3, които започват на гърдите, 3, които започват на ръцете, 3, които започват на ръцете. Те имат както начало, така и всеки свой край. Работим върху ръката. Това са 8 движения. Задържаме се задължително на дланта, на рефлекторната зона, която е много голяма, и минаваме през всеки пръст и след това продължаваме по ръката. Отново движение или с мида или непрекъснати. Работейки върху дланта, също така работим върху външната страна на ръката. По същия начин се задържаме на външната повърхност на ръката, обработваме пръстите и правим кръгови движения. Ако има проблеми с сърцето, ако например има кардиостимулатор, това изобщо е противопоказание. Ако има шунтиране, хората, които са прекарали инфаркт и имат шунтиране, трябва да разберем, че можем да работим само от диафрагмата надолу и можем да работим с дланите, т.е. с ръцете както от външната, така и от вътрешната страна на дланта, но не преминаваме през гърдите, т.е. работим само с ръката. Там, тук. Отново вътрешната част и външната част на ръката, едната и другата. Т.е. не влизаме кръгови движения на гърдите, не правим. След това преминаваме към слабинните лимфни възли и същото или непрекъснато действие на движението по 30, броим до 30 по половин минута. Или прокуски, т.е. макар че сега показвам на едната страна, ние с вас работим и двете страни, защото имаме 12 класически китайски меридиана, които са двойни, плюс те имат още двойки от 8 фолиеви меридиани. Непарни при нас са само предният, средният и задният. Затова обработваме двете страни и сега ще се насочим към какво? Меридиана на стомаха. Той започва под окото, ето от окото и надолу до втория пръст на крака. Отново, това са 8 движения. Нагоре се движим, надолу броим, надолу движенията броим. Отново или това движение с мида. Се изкачвате по-бързо, отколкото се спускате. Например, всъщност в крайна сметка, или това е равна непрекъсната линия, например, или нещо подобно. Тоест, забелязахте, че движението ми е много по-бавно, отколкото когато се изкачвам нагоре. След това ще работим върху меридиана на черния дроб и всички резонанси. Започва се лизията на вътрешния ъгъл на палеца и черния дроб. Отвътре, тъй като носът ни е голям и има много голямо отделяне на отрицателни аниони, ние, работейки с големия пръст, обработваме тези два меридиана и те преминават при нас, тъй като това са ински женски меридиани, меридиани на плътността на органите.
те всички са вътрешни и завършват под мишницата. Отново, или кръгови движения с мида, или непрекъсната линия. Тоест, работим върху двата крака и след това може би да се завърши също с такова движение, например, или възможно е също така в допълнение и така нататък. Сега ще помолим нашия модел да се обърне. Помолихме нашия модел да се обърне и сега трябва да работим върху най-дългия меридиан, който минава по задната повърхност на нашето тяло. Меридианът на пикочния мехур. И така, меридианът на пикочния мехур започва тук, от началото на растежа на нашите вежди и от тук водим паралелно на задните и средния, например, като пример на крака, на малкия пръст. Това го отработваме с вас. Меридиан, хемочеболи, мизериан. Може да започнете така от главата. Не е задължително да започвате от началото на растежа на веждата. Отново, движенията или ще бъдат кръгови с малки кръгчета, или ще се движите в непрекъсната толкова линия. Тоест така обработвате меридиана на пикочния мехур. Също така можете веднага да обработите и меридиана на бъбрека, т.е. точката на меридиана на бъбрека започва ето тук, от тази точка. Т.е. той преминава също така по обратната външна повърхност на крака, тъй като е ински. Кух, тръбовиден, извинете, няма пулс. Той преминава вътрешно, защото това е кола, това е ински. Тоест, ние водим ръката само до тук, до началото на глутеуса. Защо? Защото той вече от тук, от задната повърхност на крака, преминава на предната и върви по предната част на нашето тяло. Когато работихме върху стомаха, засегнахме и бъбрека и така от тук по вътрешната страна. Краката стигат точно до крилата. Това го отработихме с вас. И след това задължително трябва да направим какво? Да отработим стъпалото. Това е огромна рефлекторна зона, в която са съсредоточени много точки. И тази зона, естествено, е свързана с всички вътрешни органи. Затова тук отново работим първо. Вече започваме да работим от 1 минута и нагоре. Може да се увеличи и повече. Може да се увеличи и повече до 3-5 минути. Отново, или работим с прости линии, стъпки, или работим с кръгови движения. Така работим с вас, ако работим с модел. След това преминаваме към проблемните зони. Тоест, ако това са разширени вени или тромбоза, работим с краката, тромбове, работим с краката. Ако това са лакти, ръце, рамене, значи работим тук. Ако това са колене, работим с коленете. Т.е. тук ви съветвам да започнете да работите с проблемното място от 3 минути нагоре. Т.е. първите 2-3 сесии могат да бъдат по 3 минути на мястото, на поражението и след това увеличавайте, може да доведете, може и трябва да доведете до 15 минути работа на проблемното място. И тук вече можете да преминете от първия студен режим на втория режим. След това отново преминете към първия режим, за да направите комбинирано влияние върху проблемните места. Ако проблемът е с вътрешните органи, или това е черен дроб, или това са бъбреци, или това е щитовидна жлеза. Ето ме питат за работата на щитовидната жлеза. Ако работите върху щитовидната жлеза, трябва да работите върху тази точка и на едната и на другата. Това е проекция на щитовидната жлеза. Или тригерна зона може да се нарече и така. Т.е. ако обработвате повърхността на стъпалото, вътрешната и външната страна на дланите и ушите, вие все пак, независимо от желанието си, работите със своите водни органи и този сгъв на нашия крак повтаря нашия гръбначен стълб. Т.е. това е главата и това е нашия гръбначен стълб и това е опашната кост. Затова, ако имате проблеми с гръбначния стълб, каквито и да са те,
можете да работите върху този сгъв на крака и по този начин ще работите изцяло с гръбначния стълб или с главата, черен дроб, бъбреци, панкреас, очи, щитовидна жлеза. Може ли да се работи директно върху органите, например бъбреците? Проекцията на бъбреците, ето тук, е реална в нашия случай, на тези места. Може ли да се работи? Да, може. Ако няма някакъв голям проблем, можете да поработите на това място половин минута, 1 минута. Но ако има камъни в бъбреците, ако има кисти в бъбреците, то е желателно да се работи все пак на проекционните зони. Също така, както черния дроб, панкреасът, щитовидната жлеза, моля, работете върху проекционните зони и работете както с проблемното място. Започнете от 3 минути и доведете работата до 15 минути. Като добавяте всеки път, всяка сесия по още няколко минутки. Защо съветвам първите сесии да бъдат по-леки, за да може човека да отговори на работата на активатора? Защото нашият активатор наистина прави чудеса поради факта, че знаете, че тук в активатора се извършва работа или съчетание на 3 механизма на действие. Затова активаторът действа много дълбоко. И така, за днес приключихме. Много благодаря. До скоро!